Ами майка ми, аз съм щастлива, че майка ми все пак не ме е ограничавала никога през години, когато започнах с бойни изкуства, в желанието ме да тренирам. Винаги ми е давала простор на свобода, на развитие, но за съжаление до сега не е посетила мой мач, защото мога да разбера като майка или се опитвам да я разбера, но винаги ме е подкрепила и ми пожелавала успех, интересувала се от това какво пишат във вестниците, информирала се за това, дори е давала интервю вместо мене, когато ме няма. Така че мога да кажа, тя разбира вече доста от бокс и от боксови техники, дори коментира доста добре като професионалист и това много ме радва. Плачеш ли? Разбира се, че плача. Но зависи за какво. Има сълзи от радост и сълзи причинени от много мъка. Плачеш ли, когато се чувстваш слаба? Ако кажа не, ще излъжа, разбира се, но аз съм така човек, който не показва пред хората, че нещо ми е причинило болка. И дори като дете се криех в килера, когато не ме виждат всички, тогава да се наплача добре. А от какво се Сега по страхуваш? същия начин. От какво се страхуваш? От какво се страхува? Задавам такива въпроси, знаеш. Това е въпрос. Задавам ти. Ще кажа от какво се страхувам. От какво? Страхувам се от мишки. И искам да кажа, че... Страхуваш се от какво? Независимо от мишленца или големи мишки, няма От значение. мишоци. Мишленца или от мишоци? Искам да кажа, че съм в състояние да поставя световен рекорд по лека атлетика, когато видя мишка. Или не дай се Боже да я видя преди матч, ще нокаутира много бързо противника от страх. Това сериозно ли? Съвсем сериозно. Откровен човек ли си? Да, и много директен. Имаш ли... Да, разбрах. Имаш ли някакъв специален режим, нещо, от което те лишава големия спорт? Специален режим за спорта имам, защото съм професионалист. Въпросът е не само да излезеш на ринга и да си направиш мача. Това е един дълъг период от време. Това е период на дисциплина. Все пак много е добре да съм добре наспана. Храната е много важно нещо. И всъщност имам си специален диетолог, който ми разработва с какво трябва да се храна. Или аз съм на принципа на разделното хранене, не на диетите, защото това е най-добре за организма. Другото, което аз съм завършила кинезитерапия в Националната спортна академия и в Германия се доразвивам и сега ще правя докторска работа, пардон. Това е едно много добро съчетание за мен самата като професионалист, това, че познавам тялото си, познавам как да се предпазвам от травми и може би и това ми помага, не може би, ми това е сигурно, да нямам травми и да се предпазвам от тях. Някакъв съвет, ако може да ми дадеш по отношение на храната, ще бъда много щастлив. Също и Георги Милчев Годжи, който в последно време прави някакви опити да стане спортна натура, вярно с много труд, но... Скромно, Някакъв съвет или съвет към жените по отношение на, говориш така, като запознат професионалист с храната и диетите? Разбира се, че мога да дам съвет за всички хора, без значение мъже и жени. Много е важно разделното хранене се съчетава в определено време. Разбира се, вечер късно не е добре да се храни човек. Аз съм против диетите и има една приказка, нищо човешко не ни е чудно. Всеки може и дори малко да си пива или да си хапва сладки работи, но трябва да се ограничава и да не прекалява с това. И това е моят съвет за всички. Добре, каква е тази шапка, с която си ходиш доста често? Ами това е шапка, това всъщност тук е Сан-Пой, това е моят спонсор. Основен спонсор. Това е една фирма, една от най-известните фирми на солариуми в Германия. И тъй като така съвпада с моята натура, че се смея, това е слънчице тук отпред, нали? Нещата доста добре са комбинирани, тъй като слънцето в Германия е много малко и аз ходя често на солариум, така че мога като дойда в България да кажа, че това е слънцето в Германия, дето го няма. Така че сега стои на главата ми, много съм щастлива, че ме е спонсор. Лесно ли учи немския? Ами не мога да кажа, че лесно го научих, защото трудно е да се каже, че един език се знае. Аз съм много така критична спрямо себе си, но за това кратко време, в което съм в Германия, все пак мога да кажа, че
поне според мнението на специалисти, че така доста добре говоря. Човек е важен да е упорит. Мога да дам един пример. Когато пристигнах в Германия, аз не знаех нито една думичка немски. И след 3 месеца трябваше да дам интервю. Същевременно трябваше да влезна в института и да положа изпит, който хората полагат след година и половина. И разбира се, и това беше очудващо за мене, когато човек има желание за нещо, винаги упорит и намира желание, когато човек не губи вярата в себе си, постига това, което иска. И тогава след 3 месеца проговорих и шокирах хората определено. И така, с течение на времето, все пак учението ми не спря до тук, развива се непрекъснато и от университета, в който съм. Аз лично полагам също много усилия за това. Определено има едно сигурно тривиално сравнение ще направя, но железен юмрук в кадифена ръкавица. Ти си железен юмрук в боксова ръкавица. Изумителна си просто. Заповядай. Ще подаря една химикалка за спомен от нашето шоу и ще помоля да напишеш нещо. По принцип, натиска се. По принцип, всеки наш гост пише по нещо ето тук на тази страница. Някаква твоя максима, някаква философия, изречение, девиз, нещо, което си мислиш. Каквото решиш. Ами аз ще напиша една моя максима. Добре, а напиши ми и след това ще ми я прочетеш. Добре. Окей. Преди да ми го прочетеш, искам да ти кажа най-официално от свое лично име, от собствено име. Аз често се изразявам от името на колегите си. Сега ще кажа нещо много лично. Много се радвам, че се запознах с теб, Деси. Аз също. Радвам За се, мен че е те много познавам. удоволствие. Огромно. Да. Били ми прочела това, което пише. Ами искам да кажа един мой девиз, който винаги ми е давал сила в моменти на отчаяние, в трудни моменти. Това е: капката дълбае камъкът не с сила, а с постоянство. И аз пожелавам на всички зрители да бъдат капки в живота си. Уважаеми зрители, на гости ми беше една доста постоянна капка. Деси Кирова или Дейзи Ланг!